12 години телевизия Планета. Шоу, което дълго ще се помни. И сега, скъпи приятели, нека още веднъж извикаме честит рожден ден на най-любимата музикална телевизия, телевизия Планета, и отново да поканим на сцената звездите на музикалната медия. Абсолютно всички звезди на телевизия Планета сега ще дойдат на сцената, затова искам много силно да ги аплодирате в този момент! И нека музиката на Планета и Пайнер бъде винаги с вас! Който иска да е част, нека дойде тук при нас. Всичко той ще разбере. Кой какво, кога, къде. Песни пеем до зори. По вода да ни върви. Всеки миг и всеки ден. Аз до теб съм, ти до мен. Телевизия Планета, той му трябва на човека. Пролет, лято, есен, зима, тя за всички е любима. Телевизия Планета, за момичета, момчета, гледат малки и големи. Всеки ден, по всяко време. Със съдействието на Страшно ти стои, ще ме вземеш ли, кажи. Модна къща Юнона. генерален спонсор. Външни рулетни штори от Ролпласт.